Наистина, музеят на минното дело в Перник е причина да посетите града не само по време на фестивала Сурва. Както казах по-рано, изживяването е напълно реално. Това строго излъчване на мястото само подпомага за по-истинско преживяване в музея, който е наполовина музей, защото си е мина на 80 метра под земята. Температурата е една и съща през цялата година. Още с влизането виждаш един километричен коридор, който извиква в главата ти десетки сцени. Предимно свързани с екшън, макар че тук се е провеждало и модно ревю. Боян също не очакваше това, което му предстои да види, но всичко по реда си. Гидът, който ще ви разведе, е атракция сам по себе си. Казва се Иван Еролски, изключително начетен, с богати познания за Перник и областта, а към целия му колорит идва и фактът, че шведски антрополози са го изследвали дали не е швед. След малко ще влеземе в най-стария рудник на Балканите за производство на въглища. И тъй като стана въпрос за въглища, нека ти покажа това дърво. То е на 5 милиона години. В края на 19 век, когато е заработила мината, за извозване на въглища са използвали само коне. И то предимно такива, които са родени в мината. Те никога не са излизали навън и не са виждали слънце, защото са щели да ослепеят веднага. Тоест, прекарали са целия си живот в мината. Имало е специални помещения за тях и миньорите са ги обичали и уважавали изключително много. Това, което разбрах от допълнителен разговор е, че се използва само борово дърво, защото подобно на канарчето и то е аларма. Когато тръгва срутване, другите видове дървета просто ще се счупят по някое време, докато боровото дърво започва силно да пука при всеки по-голям натиск от обикновения. Как стане срутване и он пука борът и допълнително ги предупреждава. Нали ме разбираш? Разумен. В миньорския труд очевидно обичат животните. Винаги са имали по едно канарче в началото на мястото, където копаят въглищата. Причината е, че птицата е усещала безпогрешно, когато има изтичане на газ гризу и веднага е започвала да пее. Така на времето са разбирали къде има теч и къде е опасно. Тунелът, по който вървим в момента, е изводна шахта. От тук са се изнасяли въглищата за навън. Отбивките вляво и дясно се наричат забой. Там са залежите на въглища и там се копае. Има случаи, в които въпросните забои продължават с километри напред. Целият Перник има около 50 км подземни забои. Едно от най-впечатляващите неща е бомбоубежището. Не за друго, просто бидейки в обстановката на мината, много бързо извиква апокалиптични картини. Дори и сирената, която ръчно се надува, за да предупреждават за авария. Като цяло миньорът никога не знае дали ще се прибере след смяната си. Кончето, измежду другото, е теглило, така е било дресирано, че е теглило 7 вагонетки. И ако някоя от вагонетките не е била пълна, не е тръгвало. И аз ти казвах, тук са живяли. Значи, он знае рудник... колко трябва да има и... Да, тук са живяли, казах ти, около 30 коне. Общо в мината са работили 650 коня. И грижите за тях са били като грижи за човек. Много голямо уважение към тях е имало. Тук сме показали сме, евентуално ако стане срутване. И защо сме сложили тия дървета? За да тръгне тази машина, все пак трябва миньорите, за да влезнат и тези, които се занимават с монтирането на механизирания комплекс, все пак подпирането е трябвало да стане с дървета. Чакай ти покажа моя любим артефакт, моя експонат. Това е един телефон, рудничен телефон. Ето го. Тук е камбанката като Гаров часовник. Това е била една от най-богатите на въглища мина в България. През 20-те години на миналия век Перник е бил село, но забележете, най-бързо покачващото се по население в Европа. А мината е играла сериозна роля в икономическия просперитет на страната като цяло. Неведнъж цар Борис III, министри и дипломати са били на посещение и са давали уважението си към миньорите и инженерите.